Ти за кого си мислиш? Нима ме питаш кой съм? Аз съм птица с 1000 гласа плюс един. Птица с 1000 гласа, запомни. Това е само на шега, тама се казвам тралала. Птица с 1000 гласа плюс един. От първия си ден разбрах, че аз съм талантлив. Щом чуя глас, повтарям го и чувствам се щастлив. Но бях ужасен в лова и лошо бе това. Намерих начин чисто нов в битката с глада. И станах птица с 1000 гласа плюс един. Птица с 1000 гласа, запомни. Това е само на шега, тама се казвам тралала. Птица с 1000 гласа плюс един. По този хитър начин аз печелвам си храна. Сами са си виновни, аз изобщо не вредя. Внимателно ме слушай, за вярване не е. Гласовете имитирам, аз умея най-добре. Внимавай сега, Джанджа е тук. Аз съм Макул, правя напук. Гой съм и гледам ви строго. Добре ме чуйте, деца, имам още много. Да, аз съм птица с 1000 гласа плюс един. Птица с 1000 гласа, запомни. Това е само на шега, тама се казвам тралала. Птица с 1000 гласа. Птица с 1000 гласа, птица с 1000 гласа плюс един. Птица с 1000 гласа плюс един. Благодаря. Благодаря ви. Boa! Мен